Добър вечер, приятели! Радвам се много да ви видя отново. Имаме малки промени в Coaching Reel и се опитваме да ги внесем. Аз май не знам дали успях да направя банера, който мислех, както и да е. Как сте? Отдавна не сме се виждали. Айде да видим коментарите. Елена Спасеска е тук. Да. Днес ще се говорим за една много интересна тема. Здравей, здравей, Стейси. Не успях да става банер този път, не знам защо. Днес ще се говорим за една много интересна тема, която е свързана с сезона, в която сме. И Станислав е тук, да. Аз не съм била в живо. Здравейте. Не съм била в живо на българската платформа две седмици, може. Малко с английската съм повече зафанена. Между това тук съм и за вас, разбира се. И за всичките, които говорите английски, нали, можете да ме проследвате на английската платформа, даже вече не знам на кой език да говоря. Обръквам нещата. Мирослав, здравей и благодаря, че споделиш времето и опита си. Да, удоволствие ми да съм на сцената. И това нещо, между другото, си го разчех в моята натална карта. Даже въобще не знаех, че таков потенциал и талант има в мене. Между това, видях там, че го има и реших да се опитам. Да. И така, за тези, които ме гледат пръв път, аз съм Мария и се занимавам с астрология. И тъй като за щастие, за мой късмет, открих астрологията и на три езика, да, объркващо е. Открих астрологията преди 2020 година, за щастие, късмет мой. И така мога да кажете, може да кажа, че доста лесно я поминах. И опитам се да помогна на хората, които... Пълнолуние, да, ще кажем и за пълнолунието, Стейси. Опитвам се да кажа на хората, нали, да гледа малко по-различно на нещата, за това, що всичко се случва с причина. И днес ще си говорим за тези промени също, чрез моята тема, която избрах. Даже вдъхновиме Стейси с нейната тема. Тя говореше за материални и духовни освет и аз си рекох, я ще направя чрез, нали, призмата на моята любима астрология. Здравейте, Пакова! И така, преди да почна с темата, ще кажа малко за месец април, тъй като, нали, новата астроложка година започна с Овена, разбира се. Овена проби леда и мръза, излезе да види слънцето и вече сме в сезона на Телеца. И това означава, че природата се вече буди, всичко е зелено, имаме цветя, вече усещаме нещата, природата с петте сетива. Това е енергията на Телеца. Енергията на Телеца е също, нали, да усети, че има притежания, има тяло и с това тяло, нали, да усеща нещата. Друго нещо, което се случи този месец, е Марс, планетата на действието на войната, да кажем, война Марс премина в Рак и Марс в Рак не е силен, затова що Марс в Рак даже може и да бъде емотивен и чувствителен, така да имаме един общ мръзел, който иде от енергията на Телеца, нали? Един общ мръзел и с пролета и така чувстваме, нали, слънцето и хубавите зраци и цветя и така нататък. Да видим да си Слава казва. Здравей, Мария, ще подадеш нещо за планирането за Скорпион, че тук, че е много сериозно. Най-силната или нация за годината, какво да очакваме. Така, да, пълнолуни в Скорпион не очаквам. На 27 април, това е за 2 дена. И веднага,
Значи, пълнолунието на 27 април, а преди това после това, един ден на 28 Плутон ще помине ретроградно, а това пълнолуние владетел на това пълнолуние, нали, на Скорпиона е Плутон. И какво става? Плутон в момента е стационарен и ще тръгне ретроградно. И Плутон ще поиска от нас пак да си помислиме на авторитетите в нашите животи. Да си помислиме дали трябва да чакаме някой друг да ни каже какво да правим с живота, дали да ставаме вакцини, да излизаме, да не излизаме и да чакаме други да ни отредва правилата, или ние самите да си бъдеме авторитет. Плутон иска от нас, нали, Плутон в Козирог, Козирог авторитета, Плутон иска да направи трансформацията и промяната в нас, ние самите да си станеме наши шефове и наши авторитети, да не чакаме някой друг да ни казва какво трябва да правиме. Така, до 7 октомври Плутон ще бъде ретрограден в Козирога, и тук пак, нали, ще работи с нашето подсъзнание и с това ние да си изградиме самите авторитети. Миналата година, нали, много хора се освободия от, като си помисли, освободия се от другите авторитети, си станаят техни сами, нали, освободия се от работа, от шефове и нали, осъзнава, че тези самите може да са авторитети, да са си сами на себе шефове. Между това, за тези, които не са, Плутон дава още един шанс тази година. Пълнолунието в Скорпион, значи днеска също ще говорим за тази ост на Телеца и Скорпиона. Това са два противоположни знаци. Значи, Слънцето е в Телец, а Луната, нали, на 180 градуса от Слънцето ще бъде в Скорпион. И това пълнолуние, да, е много силно, затова що ще, като първо, в Скорпион може да ни върне някои стари мистерии, някои подсъзнателни неща, сънища, нещо от миналото мистериозно, което е мъчило. Аз вече Луната виждам, че последните дни се гледа много така едно ясно на небето и с нетърпение чакам да дойде пълнолунието. И пълнолунието винаги е свързано с някакви резултати или приключване на някои неща, свързани с някакво осъзнаване, подсъзнание, и Скорпиона са също чуждите пари. Така да, ако очаквате да получите пари от някъде, заеми, банки, Скорпиона работи с чуждите пари. Ние днес ще си говорим на тази тема, която е много интересна. Малко се разсеях, аз обясних какво да очакваме. Благодаря. Като цяло това, което го казвам, нали, важи за всичките знаци. За момента аз не правя общи хороскопи. Това вече го знаете, правя само индивидуални хороскопи за тези, които, нали, знаят малко по иска малко по-детални информации само за нейната си, нали, за нейния си хороскоп. Може да ме контактира лично чрез моята страница. И между другото, вече имам едно ново нещо. Всеки месец ще ви пращам известия на вашия имейл за какво се случва през месеца. И ако искате нали, да получвате този абонамент, оставете вашите имейли в коментарите. И от май месец започваме. Май месец е също сезоната на еклипсите, започва май месец. Между това ще си говорим за еклипсите. Значи, първо започваме на 26 май с лунарната еклипса. Ще си говорим за еклипсите в май месец. Това са също много интересни събития и кармични. Тогава ще обясня, нали? Това са също новолуния и пълнолуния. Между това, важното е, че са в съвпад с възлите на Луната, и това е нещо кармично, което не се случва от минал живот, което сме го заслужили, или нещо, което, нали, ни е на пътя на мисията на този живот. И тази година имаме 4 такива еклипси, 2 лунарни и 2 соларни еклипси.
И така, рекохме с пълнолунието в Скорпион. Ще се получат някои резултати, които от някой проект или нещо, което сте го започнали преди 6 месеца. Затова, що на всеки 6 месеца имаме, значи първо имаме новолуние, започваме нови неща, затова винаги казваме, кога искате да започнете нещо ново, чакайте, нали, ако може да се чака, да се започне на новолуние и след 6 месеца на същото новолуние имаме пълнолуние. Значи някъде преди 6 месеца имало новолуние в Скорпион, сега имаме пълнолуние, което трябва да ни донесе, нали, някакви резултати. И тъй като Скорпиона са, рекохме, може да са чуждите пари, нали, на партньор парите, заеми, банки, наследства, също нещо, което сме трябва да получим от друга страна, значи това би били парите, за които не сме работили. И ако чаквате такова нещо, значи може да се ги получите, нали, зависимо от това вашето пълнолуние, къде ще попадне в вашата натална карта като индивидуален хороскоп. Така, Мариана, да, благодаря. Здравей, драга, здравей, Ангел. Така, пак казвам за тези, които искате да получвате месечни информации, нали, като сега какво казвам, какво случва през следващия месец, започвам от май месец, да си остават имейлите в коментар и ще получат този абонамент. И така, малко се вълнувах, че така, малко ми е объркано за ту ми иде да говоря на английски, ту на български, ту на македонски и така, ще ми извините. Разсеяна съм от пълнолунието. Така, за днешната тема, която съм избрала днеска, за материалния и духовния свет и ще, нали, по моето мнение, как аз ги гледам нещата чрез хороскопа, ще говорим. И така, първо малко общо ще кажа, че днеска ние живеем в един така доста материален свет, затова що най-важно за всичките или за повечето от хората, най-важни са парите и притежанията. И колко повече пари има хората, толкова повече мислят, че са по-важни и по-струва, също се обръща внимание на тялото. Да изглеждаме по-хубаво, да имаме ботокси, да имаме всичките тези неща, мигли, нали, и тези неща, материални ценности, са нещо, които са номер едно в този материален свят. И тъй като това доста време беше така, нали, и Вселената реши да ни даде едни промени и вече трябва да преминеме, нали, вече си говорихме за 3D светът на близнаците, където точно така всичките трябва да изгледаме хубаво, като млади, като живото е набързание и Вселената ни прати тази промяна 2020 година и сега нещата ще почат да се менят. Значи ценностната система ще почне да се мени. То вече започна да се мени, тъй като Уран, нали, минава през съзвездието на Телеца, пък Телеца са ценностите и така ние от материален свет трябва по някой начин, по приятния или неприятния за нас, да поминем в този духовен свят. И тъй като говоря за Телеца, нали, за хората, които са родени края на април месец и началото на май месец, Уран ще им премине в Слънцето и ще им донесе, може, някакви промени, ненадейни, неочаквани, нали? Такива Уран може да шокира личността по някой начин, да се случи нещо и човек да не знае откъде и защо се случи. А всичко това се случва, затова що точно трябва да си промениме тази ценностна система. От единия свят на другия свят. И разбира се, това всичко зависи пак от, нали, вашия индивидуален хороскоп. И като говоря за телците, нали, имам специална промоция този месец за всичките телци, годинашна карта по промоция от £60. Така за всичките, които искат да си поръчат телци за рождения ден или искате да подарите на вашите близки, можете да ме контактирате лично чрез моята страница. И така, рекохме, материалният свет,
в който живеем, нали, трябва да се промени, да се промени по този духовен свет. И ние вече преминаваме в ерата на Водолея, нали, където вече от материя, от земя, преминаваме на въздух, преминаваме от материалното, от парите, преминаваме на идея и на знание. И това е нещото, което ще бъде номер едно, тема едно, едно в новия свет. И нали, с течение на времето, тъй като Уран е вече до 2025 година ще бъде в Телец, нали, ценностната система ще се промени като цяло на целия свет и ще почне повече да се уважава, нали, кой колкото има знание, колкото има ценности като духовни, като качества на човека, а не, нали, като притежания материал. И сега, като говорим вече за астрология, в астрологията елемента, който представя материята, е Земята. Нали, имаме четири елемента, които са нужни за да съществуваме. Имаме Земя, огън, вода и въздух. И Земята като елемент, нали, земните знаци би били представители на този материален свят. И сега от земните знаци имаме Телец, Дева и Козирог. И Телеца е втората стъпка от развитието на душата. За тези, които са гледали видеото как се развива нашите души, казахме, че първата стъпка е Овено, аз съществувам. Втората стъпка от развитие е аз притежавам. И тук имаме Телеца. Значи имаме 12 стъпки на развитие. Телеца е втората, само втората стъпка. И Телеца владее с притежанията. И това е моментът, когато детето, нали, като е родено, осъзнава, че притежава тяло, притежава ръце, крака. Това е, нали, нещо, което телците по принцип ги прави. Това им е комфортната зона, трябва нещо да притежава. А сега, тези притежания може да са материални, може да са и духовни. Между това, като се говори за телеца, обичайно се говори, нали, за парите и втория дом във вашата рождена карта означава, нали, по кой начин вие ще печелите пари, от що може да печелите пари, ако имате планети там, от тези планети също може да укажат на начина, на който вие можете да печелите пари. Ако нямате планети, тогава гледаме владетела на втория дом и планетата, която владее пак с парите, е Венера. Ние също си говорихме, че Венера владее и с любовта. Венера оказва и за нашия любовен живот. Между това Венера владее и с парите. И така, тъй като телеца иска притежания и трупа притежания, девата вече ги подрежда тези неща, а пък при Козирога притежанията се ползва, за да се постига някакви успехи. И тези са трите, нали, земени знаци. И като, между това, като говорим за парите, говорим за телеца като енергия. И сега ще си говорим за телец и остата на притежанията в астрологията. Това е телец с скорпион, който вече го спомнах. И ще ви обясна каква е разликата между тези два дома. Значи, това е линията на телеца на парите. Между това, втория дом, нали, телеца като енергия са парите, които аз печаля. Аз трябва да работя за тези пари. И хората, които работят много, между това няма много големи пари, за това, що само с работа не може да се направят тези големи пари, нали. Енергията на Скорпиона владее с много големите пари, като говорим за милиони, билиони и така. Не знам да правда толкова много. Затова, що Скорпиона владее с чуждите пари. Значи, ако работите само с работа, не може да имате много пари. Имате достатъчно, каквото имате за един така нормален живот. Между това, ако искате да имате много пари, тогава ще трябва да знаете как да работите с чуждите пари. И тук вече говорим за банкьори, за нали, хора, които работят с чужди пари, с много големи пари. Значи тези хора не ги притежават, не са работили за тези пари, ама работят с них. И тук са най-големите пари. И сега, Скорпиона, рекохме енергията на многоте пари. Между това, много ми беше интересно и
И така, странно, че Скорпиона владее със смъртта и с големите пари, значи това е на едно и също място. Това означава, че хората, които имат много пари, трябва да знаят как да владеят с тези пари. Затова, що енергията на тези пари може да ги доведе до... принципно казва хората, че парите гоменят човека. И тези много пари може да направят човека, даже да бъде много манипулативен, да ползва манипулации, да използва други хора и тогава вече преминуваме на границата с смъртта. Така, това е остата на притежанията. И така, значи това е остата на втория и осмия дом или на Телеца и на Скорпиона. Моите пари или Скорпиона са чуждите пари, дали ще бъдат парите на вашия партньор или парите, които ги получавате от други неща, като наследства, заеми, банки и така нататък. Също трябва да се гледа кои планети си има в 8-ми дом и примерно ако имате един Сатурн в 8-ми дом, тук не препоръчваме да се теглят заеми или да се работи с чужди пари, за това, що постои някоя карма в това поле от живота. И като вече хората, които работят с тези плутониански чужди пари, хубаво и препоръчително е да се дава пари на благотворителност. Значи 10% това, което заработва, да се дава на благотворителност и по този начин, на някой начин се може да се направи баланс на кармата, затова що от една страна, се ползва тези много пари, ползва се чужда работа, между това, като се дава на благотворителност и като цяло казваме, ако някой има по-трудна карма, трябва да дава на чарите, на благотворителни, просто на хора, които няма, така да им дадете от сърце, за да ви кажат благодаря и на вас да ви тръгне в живота. Това сме си го вече говорили и в друг лайв. И тук като говорим за безсмъртието, ключа за безсмъртието е тук пак в 8-я дом и в Скорпиона. Ето сега имаме пълнолуние в Скорпион и така видите какво ще се случва с вас, с подсъзнание, с чужди пари, ще получите ли нещо и какво ще се случва. Така... Добре, и като хората работят с тези най-големи пари, значи говорим за най-големите милионери, билиардери на света, и тук нещата може да дойдат много в крайности също, затова с Плутон имаме една трансформация, една реинкарнация. Тези хора одат от бедни до богати или от богати до бедни. Това е енергията на Скорпиона, затова що като работим с Скорпион, работим с една много трудна енергия, където много хора не може да се справят. Ако, примерно, има хора, където като цяло не може да се справят с енергията на многото пари, тези започват да се побръква. Затова, що точно тази енергия може да направи човек да падне на дъното и да не... Да, просто да се побръка и да не може да се справи. Да почне да прави много нетипични и нелогични неща за него. И така, това е енергията на парите. Значи, като говорим за материалния свет, рекохме, че днес живеем в този материален свет, между това нещата се менят, тъй като Уран мине низ със звездието на Телец, нашата ценностна система като цяло ще се промени. И всичките тези промени, които се случва в света с големия съвпад на Сатурн и Плутон, ще донесат между другото и тези промени економически, ценностни и така нататък. Затова, що здравословният проблем, който се показва на пръв план, е даже на последен план. На пръв план си има много други неща, които трябва да се направят. И просто това се показва на светът като
Неразбирливо за обичния човек го правят като на здравие, ама нали, планетите указват, че проблема не е в здравието, тук има промени на структури, на авторитети, на управления, на ценностна система, значи всичките други промени ги има, ама примерно девата или рибите като енергия не участва в това нещо, което означава, че здравословният проблем, който се прави в момента, може да е така по един насилен начин. Както и да, не искам да говоря на тази тема, всеки си има мнение, нали? И това беше остата на притежанията на парите, значи Телец и Скорпиона. И като говорим за духовност в астрологията, тук говорим за първо елементът огън, означава енергия, творчество, вяра, невидима сила. И въздухът като елемент пък означава мисъл или идея. И тъй като Телец е втората стъпка, която владее с притежанията, материалния свет, нали, хората, които даже и ние като човечество, нали, още сме на притежанията, значи ние сме само на втората стъпка от развоя като цивилизация, на втората и на третата стъпка, за да стигнем до това, до тази енергия, да се повръзаме ние с духовното, ние трябва да стигнем до деветата стъпка. Коя е деветата стъпка? Това е енергията на Стрелеца. Затова, що даже от Стрелеца вече душата започва да вярва в нещо, да развива духовността. До тази стъпка, нали, всичко е повече на се обръща внимание на материалния свет. И стрелците, нали, стрелеца като енергия, или нали, хората, които има може повече планети в стрелец, и нагласена енергия на стрелеца в нейните рождени карти, това са хората, които по принцип са интелигентни. Значи тази оста като цяло три на близнаци и на стрелеца, нали, владее с интелекта, с информация, с мъдрост, и енергията на стрелеца е тази, която, нали, започва да търси има ли нещо повече от тази земя. Нали, затова, що с телеца, енергията на телеца, нали, вярва в това, което го вижда. Това видимия свет е това, което е. Което е невидим свет, не вярва. Даже и днешната наука точно така казва. Примерно, астрономията казва, виждаме планетите, те постоят, астрономията е наука. А астрологията казва неща, които са невидими, не я признаваме. Значи този материален свет още сме в него. Нали? Не сме стигнали като човечество до тази стъпка, за да видим другите неща. И с Стрелеца е огнен знак, Овен, Лъв и Стрелец, третия огнен знак. И каква е разликата? Ковена е, нали, слънцето, което изгрева. Лъва е слънцето, което свети на обяд най-силно. Нали, Лъва иска да е в центъра на вниманието, най-горе на небето. Стрелеца е слънцето, огъна, нали, който заляза, нали, като на залез. И тогаваш излиза звездите. И тогаваш човеко, нали, душата вижда, че на небето, небето не е границата, има много, много повече, вижда всичките звезди. И тук вече започва въпросите, нали, какво има извън земята. И нали, стрелеца започва да търси истината, започва да вярва, и религията спада, нали, под енергията на стрелеца. И тук имаме вяра, оптимизъм и вяра в нещо, което не сме го видели. Затова, що ако казахме, че телеца вярва само ако вида некое нещо, стрелеца има вярба в иднината, има вярва, че ще успее, има вярба в Бога. Даже не го е видял, ама има вяра. И тук вече нали, започва да се развива тази енергия и духовност. Защото, нали, слънцето в нашата натална карта представя духа. И чрез развиване на слънцето ние трябва да достигнем до духовното, до свързване с Вселената. Така.
И сега, от друга страна, нали, и Водолея като енергия, нали, това е 11-та стъпка, в която ерата на Водолея навлизаме. Водолея като енергия също иска идеализъм. Всичко е спротивно, кое е от материализъм, нали. Между това, каква е разликата между Стрелец и Водолея, при Водолея, нали, Водолея се залага за духовно знание за, и прави всичко за човечеството, да оди напред и в иннината. Между това, при Стрелеца, нали, има темата на егото е присутна. Стрелеца ги прави нещата аз за себе, аз изтражвам, аз вярвам, аз. Докато, нали, при Водолея вече имаме всички като човечество, като, като идеали, алтруисти, хуманитаризъм. Нали? И Водолея, нали, е въздушен знак, не е воден, много нали, правиме грешка. Водолея е въздушен знак и тук имаме мисъл, имаме идея, нали, които се стремат към тази духовност. И третия знак, значи, рекохме първо Стрелеца като номер едно на духовното, където човек започва да вярва и да вижда какво има не само на земята, тук и горе. После е Водолея като, като алтруизъм, значи ако при Стрелеца е малко повече на егоистична страна, аз какво ги виждам нещата, аз изтражвам. При Водолея ние като, като група, като нация, като, нали, на земята. И третия знак, който съм го избрала, е пак Скорпиона. И ще ви кажа защо. Скорпиона владее като... Има две различни нивоа. Като тълкуваме Скорпион, нали, на по-едно земно и материално ниво, пак казвам, са чуждите пари и парите на другите. На по-едно високо ниво Скорпиона владее с всичко, което е невидимо, с другия свет, с после смъртта, с мистерии. Значи при Скорпиона има един екстрасенс. Скорпиона също владее с всичките окултни култни науки, с психология, с психоанализа, значи пак е нещо невидимо. Това е Скорпиона на по-високото ниво. И всичко това си има работа, нали, с подсъзнанието, пък подсъзнанието като, като терминология, нали, настъпва в последните години, затова, що преди това хората, нали, не са знаели за това нещо и вече се изтражва. Между това ние все пак като човечество пак знаем много-много малко от истината, цялата истина на Вселената. И така... И с енергията на Скорпиона, тъй като Скорпиона работи с, нали, подсъзнателно, с енергии също, тук имаме едно лечение. Енергетските лечения също спада под, под Плутон, нещо, което е невидимо, което е мощност, което е сила. Затова трябва да бъдем много внимателни, като работим с енергията на Плутон и на Скорпиона. Затова ще може да бъдат конструктивни или може да бъдат деструктивни. Значи може да, да ви издигнат на върха или... или на дъното. И това зависи от нас, нали, по кой начин ще постъпиме с енергията на Скорпиона. И водата на Скорпиона, нали, Скорпиона сега е воден знак. Водата е, работи с, с емоции, с екстрасенс. И водата на Скорпиона е, е матна вода, затова ще тук работим с Плутон. И в тази матна вода никой ще не знае какво ще излезе от там. Може да излезат скъпоценни камени, може да излезе много кал, или може просто човек да, нали, да се задуши в, в тази кал. И затова, нали, Скорпиона като енергия и като има хора с Слънце Скорпион, това са едни много силни души, и се ражда в семейства, където има толкова много натрупано негативна енергия и тази душа доди на света и казва, аз ще ви оправя, аз го мога. И взима всичката тази енергия, тази карма от целия род, нали? Затова, що една от много мощните, силни и хубави неща на Скорпиона е да преработва лошите неща в добри. Скорпиона е... има я мощността да бъде един трансформатор.
всичкия буклук да го направи на скъпоцени камени. Така да, ако имате вие, ако сте вие Скорпион, нали, замислете се как ползвате вашата мощност и вашата скорпионска енергия. Дали позволвате Плутон да ви заведе в калта, да се депресирате и да се унищожите, или ще намерите тези скъпоцени камени в вас и ще ги ползвате, нали, за да си помогнете първо на вас и на, вашата, на вашето семейство и на вашия род. За това, що като цяло, нали, Слънцето е една от нашите мисии, за които сме дошли, и не трябва да забораваме защо сме ни тук дошли. Така да, мили Скорпиони, замислете се, нали, сега вашата планета Плутон е ретрограден следващите няколко месеци. Пак се помислете дали вие ползвате тази мощност, тази енергия, която е толкова много мощна имате, за да си направите вашия живот хубав първо на вас, а после на другите, или позволвате тази енергия да ви отнесе на дъното. Така, и да, имам ощеден знак, това е най-сложеният знак, вече сме си много говорили за този знак. И това е знакът на рибите. И тъй като рибите е последната стъпка от развоя на душата, нали, започва всичко от Овена, пак Скорпион, пак Телеца, Близнаците и така нататък, нали. И целият опит на душата приключва с енергията на рибите. И затова най-трудно да се бъде една риба, да се бъде роден с енергията на рибите в този свят, за това, що рибите като цяло са най-духовният знак, вече сме си говорили това, и знака, който най-вече има капацитет и мощност да се свърза, нали, с духовност. Рибата иде от един утопистически свет, идеален свет, нали, и като се сблъска с истината на Земята, става едно много трудно. Между това и в рибите, нали, има много голям потенциал за духовност. И при рибите, нали, рибата е също вода, но тук имаме една дълбока вода. Значи Нептун владее с рибите. И по принцип рибите са много, има супер екстрасенс, много са интуитивни. Между това има страх, нали, да се свръсва със своите емоции, затова що страх ги е да се нурнат дълбоко в подсъзнанието, в дълбоката вода, затова що никога не знаят какво там има и какво може да открият. Така да, мили риби, знам, че е много трудно да се живее с вашата енергия. Между това, вие сте хората с най-голем капацитет, нали, да бъдете духовни и да се свързвате с тази духовност. За това, що нали, рибата също владее с психическото здраве. Нали, ако противоположният знак девата владее с физическото здраве, имаме физически свет, при рибите е психическото здраве. И емоциите са, може да бъдат най-големото, нали, оружие, и с това оръжие, в смисъл, или тези риби сами себе да се убият, или да го ползва, за да, нали, за да одат напред в живота. И тук имаме едно пречистване на душата на най-мотивно ниво. Така, и рибите не е само, че иска да опита духовното, тук рибата е знака, който може да се свърза, да стане част от духовното, част от Вселената. Нали, винаги като говорим за рибите, говорим за помагане, за безусловна любов. Значи при рибите няма също его, има безусловно даване, безусловна обич, и затова много често рибите пада, нали, като жертви, или спасува, или са жертви. Между това са, нали, тези по ниски вибрации, първите 30 до 40 години нещата са по-трудни, и после това, нали, като човек се справи с тази енергия, нещата трябва да става по-лесни, и за това, що, нали, душата се развива на следващото ниво.
И така, много набързинка ви казах всичко, което съм ви подготвила. Надявам се, че ви хареса моята тема. Да, не гледам въпроси, не гледам. Здравей, Елса. Да, Елса ми оставила имейл. Добре, Малина, Яница, здравей, Стейси, аз съм Асцеден Риби. Да, планета владетел на Асцендент Риби Нептун. И тук, нали, се работи с този идеален свет, с безусловно помагане, безусловна любов. И Рибите има много голям потенциал творчески, които, нали, може да правят чудеса на Земята с този потенциал по конструктивния начин. И така, пак да кажа за всички, които. Здравей, Весна! За всички, които иска да получва абонамент месечен с най-главните неща, които се случва през месеца, да си остават имейлите в коментарите. И да, ще получва. Също там ще ви давам информации кога ще бъда на лайв, за кои теми ще говоря и така нататък. И пак също казвам, специална промоция за телците, ако иска годишен хороскоп, мили телци, ако искате да видите какво уран ще разтресе в вашата карта, във вашия живот, какви промени ще има, да, контактирайте ме налично. И така, този месец права телци. И, нали, казахме, днеска си говорихме за притежанията като енергия на материалния свят, нали, и за духовния свят. И така, следващия месец казахме, че също има събития, доста интересни събития. Нали, започва сезоната на еклипсите. Това са кармични показатели, това също ще бъде много интересно. Къдещо, ако си знаете вашите рождени карти, нали, ще ви кажа, можете точно да погледнете къде ще ви попадне тази еклипса и къде да очаквате тези промени тази година. И така, благодаря всичките, които ще слушате после, нали, моя запис също можете да си оставите. Ще проверя вашите имейли, ще си направя списък. И там после Великден, да, идва Великден. Нашия Великден, от май месец ще започвате да получвате тези абонаменти. И така, посаквам ви хубава вечер, хубава седмица и до следващия път. Чао, чао!